Красивият дом започва отгоре, с красив покрив и уютно пространство отвън. Но когато старият покрив протече, улиците се скъсат или верандата започне да се руши, вместо комфорт идват излишни разходи и излишни нерви. С Васко Строй Инженеринг 24 тези проблеми остават в миналото. Ние изграждаме веранди от висококачествен дървен материал по ваш дизайн в всякакъв стил с внимание към всеки детайл. Ремонтираме покриви с метални керамиди в 3 доказани варианта от пренареждане и подмяна на фолио. Създаваме дървени навеси, перголи, сенници, градински беседки и навеси за барбекю, които превръщат двора в любимо място за отдих. Предлагаме и ремонт на улици, монтаж на нови челни дъски, хидро и топлоизолация, както и довършителни работи с фаянс и теракот. Работим по договор, спазваме срокове и даваме гаранция за качество. Не чакайте следващия дъжд да ви изненада. Обадете се на Васко Строй Инженеринг 24 на тези номера. С нас домът ви е в сигурни ръце от покрива до верандата.